Здравейте, уважаема публика на YouTube. Това са ми двете нови папагалчета след папи. Много ми липсва папи. Едвам ги взех, но защото много харесвам папагалчета, си ги взех. Също, ако се питате какво е това е по-трудно да излязат папагалчетата, защото папи точно излезе от вратичката. И така. Двата са мъжки и женски. Този малко пречека, не знам, май беше тази. Малко прече на канарче. Но не е иначе канарче. Повечето хора си мислят, че е канарче, но не е. Също днеска съм малко радостен, защото баща ми заведе таблета там на едно място. Поне, че моето е Lenovo много не е хубава марка. Хубава иде, но знаете, ако проверите в Google, много хора ще се оплакват от Lenovo. Също той го заведе там преди един приятел и той го прави, че може таблета ми да снима 3 часа. А пък преди снимаш само 3 минутки, затова клипчетата ми бяха толкова кратки. Значи те ще са по-дълги, но за какво да правя клип за 3 часа? Добре. Да, и втората даде и също имам всъщност 3 добри новини. Първата ви я казах, че таблета може точно да ми снимам. Втората добра новина е, че ми стегли баща ми в 15. Хора, 15. Много е яка. Също какво ще беше третата новина? Ще я кажа, но вие само ще знаете. Тези пиленца с актьорите. Хоша и друг актьор. Това са темата вечна дружба. Унищожителите. Тън. Това беше всичко от мен. Goodbye.